бе, брачет? Нищо, сигара пуша. Абе, на здраве, брачет, сега се видим. От кога не си идва, бе? От Хан Аспарух по време. 681 година. Ко правиш, бе? Айде, сипи. Едно питие, много е добре. Две питиета за лошите момчета. Три може би, кой ще ги брои? Четири дори, дали да продължи? Колко? Шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12. Българския химн е много хубав. Я го запейте. Слушай. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Искам да пия и да се напия. Кога? Когато моето сърце болеше, ти къде беше? Около зето. Когато моето сърце болеше, ти къде беше? Долу. Само да кажеш да. Няма да ти простя. Малко по малко, да. Тебе виждам и съм само тебе. Не разгонените маски покрай мене. Знам, че ме искаш, снимай ме. Твоето момче съм, имай ме. Ти си млад меринджи. Бум лелелеле, ето я. Бум лелелеле, вижте я. Маска без нищо, кифленство. Най-после нещо истинско. Ако ма Ко? Не. Само искам да знаеш едно. ти си млад меринджи. Ляво, черна, бясно, руса. Избери си, не пропускай. Черна. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Сънявай! Шофера, автобуса, автогарта, къде втива? Спирката. Ще кажа като мъж на мъж Майнак. и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пропивай, сине. Остави ме, нека се напия, изтрезея ли ще се убия. Отивам в бар Орфей. Вече телевизора ли ми кажеш ти, бе?